това е. Аз се тъл съм възходен фотографията от тези кризи, пъто пък ще свърши. Говори на то. Занимаваш тук и китайска, пък китайска е правна социалистична държава, това напред и изисте пък приватна подитие. Какво бре е тълското държавна приватна подитие? Со какшни умитве, какшни си виталки, нали? Корико не, че на китайском социализъм не е по-неоставим комунизм, не? Каде кърво ми спорико, пъч, кърво публику за Дяско е околие в китайском сигурно бол примерно за какъв код приватен подите. Не се тук на китайска, пъч контину да е пъч социализъм, они пъч се занимават приватен подите, пъч може да се приватен подите, можно и да се прави и скарпи и тут, ако пъч остановим приватен подите и скарпи се на кодина под кеколи други. Нормално пъч вече и те, могоче малко вече бюрокрация, като си човек желева, не? Ако сте ли гръзобита, например, че ще пред пари милети на процедура от банките, да не им бълнева, не е това да живе без това, все ще това нормализирала. Скатка, са стари гръзобита, например. Тога, и сигурно е то околи, кога баш мая там, спокъвна спомен послови жия, не, ако сте не ползва публиком, не. Пред все бол, колко съм обинал, пред все бол послови ориентирано.